Избори за Народно събрание. Платено съдържание. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за... Амбицията на широкото ляво обединение, това питаме кандидата депутатът от БСП Мария Каменова. Здравейте и добре дошли. Добре сте заварили. Здравейте на вашите зрители. Ще успеете ли да повишите резултата си, госпожо Каменова? Защото се срещате с хора, разговаряте. Те доволни ли са от това широко ляво обединение? Хората ни посрещат изключително радушно. Много се радва да видят ново младо лице в листите на Обединената левица. Така че аз не само съм сигурна, но в мен се събуди и надеждата, че не само ще имаме добър резултат, а той ще бъде много добър и ще имаме силно ляво представителство в следващото Народно събрание. Срещате се с хората от Северозапада. Те какво ви казват? Какви проблеми ги вълнуват? Може би различни от дневния ред. Ами хората от Северозапада не са по-различни от останалите хора в България. Просто проблемите, които засягат цяла България, са много осезаеми в Северозапада. В Северозапада демографската криза е много осезаема. Инфраструктурата е изключително в лошо състояние. Здравеопазването е в изключителна криза. Има болници, които има заплаха да бъдат затворени. В Монтана, например, как изглеждат нещата? В цялата област Монтана изглеждат еднакво нещата и при срещите си с хората те изразяват своята апатия всъщност. И ние се стремим да дадем разрешение на техните проблеми. Затова сме предложили една такава много силна програма, управленска, от 100 решения, която всъщност да даде малки решения на така важните проблеми на обществото. Кои са така важните проблеми на обществото и решенията? Фокусирайте се върху няколко. Значи, най-важното за БСП Обединена левица е силната социална политика. Но аз, участвайки в кампанията, имам и свои лични каузи, които са свързани с битовата престъпност. Аз като юрист, това е от изключително значение за мен. Така че БСП Обединена левица дава в различните политики и решения на всички наболели теми. Сега като юрист ще ви си позволя да ви задам въпроса така. Може ли този Висш съдебен съвет да избере нов главен прокурор? Знаете, да. Има една единствена кандидатура, тази на Борислав Сарафов, който апропо днес представи концепцията си. Да. Като юрист бих изразила мнението си, че процедурата законово няма пречка да бъде направена по този начин. Но тук трябва да си зададем няколко много важни въпроса. Наистина, дали е морално и какво усещане оставил хората тази процедура, когато главният прокурор всъщност се избира от един орган, който е с изтекал мандат от твърде много време. А всъщност трябваше да се предприеме процедура всъщност за смяната на квотата, която се избира от Народното събрание. Само че въпреки тези 160 плюс гласа, които имаха, за да сменят Конституцията, те не смениха Висшия съдебен съвет. Да, точно така. Точно така. Искаха всъщност да пишат законите на парче, да сменят Конституцията. Това беше по-важно, отколкото да предприемат други действия. Казвате, това е законово, но не е морално. Не е морално. Този Висш съдебен съвет си изтекал мандата да избере нов главен прокурор. А какъв е законовият начин, ако те отменят кандидатурата на Борислав Сарафов? Това ли е единственият вариант да се смени тази кандидатура? Тя да бъде оттеглена в Висшия съдебен съвет? Не бих си позволила чисто персонално да обсъждам кандидатурата. Все пак всеки може да подаде документи за участие в тази процедура, но въпросът е, че тук процедурата повече прилича на процедура по назначение, не на конкурс. От друга страна, в крайна сметка, трябва да се възстанови доверието у хората относно прокуратурата. Трябва да се остави усещане, че наистина има държавен обвинител, който защитава интересите на хората. Как би се случило това да се върне доверието, защото това е част от концепцията на Борислав Сарафов? Да се върне доверието у прокуратурата, да няма съмнение за политически натиск, за политически чадъри, за дърпане на конците от определени политици. Ами, считам, че единствено доверието хората може да се върне, само ако няма политическо присъствие в прокуратурата.
това считам, че към този момент не е така. И кога това ще се промени? Когато има нов състав на Висшия съдебен съвет ли? Ако те пак са посочени, а те трябва да бъдат посочени от Народното събрание, няма ли отново да има политически нюанс? Ами, считам, че с държавна воля може да няма политически нюанс и прокуратурата да не се използва за бухалка. Винаги ли е било така? Винаги ли прокуратурата се използва като бухалка? Вървим към финала на нашия разговор. Смятам, че не винаги е било така, така че сме позабравили стари добри практики, които могат да бъдат полезни към този момент. Какво трябва да се промени в съдебната система, извън прокуратурата? В съдебната система смятам, че трябва да се промени на първо място конкурсите. Аз смятам, че всички знаят, че те са порочни. Аз съм участвала на такива конкурси и знам колко са субективни. И така, какво че започвам... имате предвид? Разкажете. Това, което имам предвид, е, че нещата са наистина... т.е. няма ясни правила, по които се избират, примерно, младшите прокурори. Злоупотребява се с устните изпити. На някои кандидати се задават по-лесни въпроси, на други кандидати се задават въпроси с противоречива съдебна практика. Това е моето мнение. Добре, това как да се промени? С ясни правила. И това нещо трябва да се случи, обаче с желанието на политиците. Говорейки за ясни правила, трябва да има промяна. И тук говорим за законодателство. Така ли е? Така е. И на финала на нашия разговор, обърнете се към вашата камера, за какво да гласуват хората? Гласувайте за БСП Обединена левица. Единствената алтернатива на безотговорността и безпътицата, в която се намира нашата държава. Подкрепете ни с номер 28, защото е време за решения на предсрочните парламентарни избори на 27 октомври. Благодаря ви, до нови срещи. Мария Каменова пред Деня Тунер. Сега следват реклами, а вие останете с нас. Избори за Народно събрание. Платено съдържание. Купуването и продаването на гласове е престъпление.